Здравейте! ЦСКА с първа победа в първенството би Крумовград, най-вече благодарение на едно почти гениално изпълнение на Тобиас Хайнзъл в средата на първото полувреме. Иначе, ЦСКА продължава да си играе опасно с огъня. Продължава да не показва онова лице, онова поведение на терена, което може би очакват феновете на тима. Втори матч е пореден. ЦСКА, общо взето може да кажем, изиграва по един и същи тертип. В Пазарджик първото полувреме беше сравнително приемливо. Казваш си, като за първо полувреме на първенството, добре, създавахме някакво положение, тия второто ще ги биеме. Излиза ЦСКА второто полувреме, вече обсъдихме миналата седмица, и доста спада качеството на игра, доста спада агресията, креативността и всичко, което си искам от един отбор фаворит, какъвто е ЦСКА. Днес срещу Крумовград, абсолютно копие. Първото полувреме доста по-разнообразно, доста по-раздвижено. Не само гола на Хайнц, имаше и други положения. И общо взето на почивката, тук феновете на стадиона около мен си казват, този път добре, по-добре. Сега второто, ще вкараме още един-два и вързане ни е работата. Започва второто полувреме, дори с... Едни, две, три доста силни минути, Файтон изпусна невероятно положение и до там. От там насетне до края на матча една ситуация и през другото време едно така разтягане, протягане, размотаване и по-общо взето по едно време си почваш да си казваш, абе сега тия Крумовград така на 1 на 0, 70-та, 75-та, 80-та, взема да направят някоя атака, там някое статично положение, някой корнер, някой скочи с глава, там ще ритне в мелето, ще стане белят. Не стана за радост на червените фенове, но ЦСКА трябва да смени физиономията. ЦСКА трябва да покаже коренно различна игра. След няколко дни тук на Българска армия срещу Сепси, защото там вече с подобен облик игрови няма да се получи. ЦСКА по традиция румънските отбори са неудобни. Няколко пъти игра с тяло, последните години с Клуж. Нещо се случва, ЦСКА не може да ги преодолее, висока летва се оказват отборите от северната ни съседка. Как ще е сега с Сепси? За мен абсолютно непознат тим. Малко се знае за него. Малцина са тези, които са ги наблюдавали. В интерес на истината, надявам се, от ЦСКА да са гледали днешния матч на Сепси. Сепси също играха няколко часа преди ЦСКА. Биха университета Крайова с късен гол. 1-0 и там. Последна минута. Предполагам Саши Илич и неговите помощници добре ще ги разузнаят. Но Саши Илич трябва добре да разузнае и своя отбор и да положи максимални усилия ЦСКА да изглежда по различен начин. Днес позитивните новини все пак са няколко. Разбира се, победата над Крумовград, един отбор, който пък от своя страна стоя доста прилично на Българска армия. Имайте предвид, че това е, както и да го погледаме в исторически план, знаменателен матч за Крумовград, отбор, който пред няколко години, признайте си честно, едва ли изобщо сте предполагали, че съществува на футболната карта на България. Да, той беше и с друго име, там Левски, Крумовград, нещо от сорта. Там джиткаше си по долните дивизии, изведнъж тук за няколко години Възход и в Първа лига. И този отбор за пръв път стъпва на емблематичен стадион като Българска армия, така че това са исторически матчи за тима от Крумовград и никак не е лошо. Стояха, да, в интерес на истината Босато почти нямаше работа в този матч. Не мога да се сета някакви кризисни ситуации пред вратата на ЦСКА, но като цяло стояха прилично. Не може да се каже, че се бяха окопали, че се бяха стреснали. По-скоро ЦСКА и днес се возеше в икономична класа. Знаете, самолетите са разделени няколко класи. Икономична тази, където е народа.
масовия народ, но ЦСКА със сигурност в това първенство е тръгнал с кошница, която не предполага отбора да бъде от масите, да бъде от масовката, а анонсира челни позиции, да не кажем първо място, което по принцип си е и по традиция задължително за ЦСКА. С тази игра трудно ще стане, ще дойдат по-тежки съперници от Хебър и от Крумовград и като цяло ще се губят точки по този начин, защото ЦСКА за сега все още показва търсене на облик. Търсене на, на облик. Илич пак смени схемата, пак не с трима бранители. Да, постепенно се връщат някои играчи. Днес Турицов бе този, който бе в игра. След като изтърпя наказание, следващия матч може да бъде ползван и Тибо Вион, който също пропусна днешния матч. Дюкинс на зон и т.е. два матча наказание също ще бъде на разположение. Сега мнозина са се вторачили в новите попълнения. Нормално е, това са нови имена, които феновете се надяват да бъдат сполучливи. Да бъдат сполучливи, така както Тобиас Хайн се оказа сполучливо попадение през зимата. Една доста добра пролет за него и добро начало сега с този победен гол, много красив гол. Странична ножица със сигурност претендира за един от головете на сезона. Тобиас Хайнс добре, че го вкара, както се казва. Към новите попълнения, извинявайте, не че много така съм викал по време на матча, към новите попълнения, Майкъл Естрада днес не бе в групата. Може би сега, докато записам тези бутонки, някой ще попита Саши Ильич защо едно от новите острията не е в групата. Пилич твърдо и упорито продължава да редава пресконференции преди мачовете, такава каквито даваха други негови предшественици, каквито в другите отбори, част от другите отбори дават, където може да се получи такава информация. Тя е за фенове, за медиите, чрез медиите стига до привържениците, разбира се. Да се каже тези неща. Има примерно проблем, възникна проблем с Майкъл Естрада, той е контузен, някакъв проблем от друг естество, не е готов, преценил съм, няма да бъде в групата. Защото феновете днес са дошли, първи домакински мач за сезона, дай да видим новите най-вече, разбира се. Естрада не е в групата. Що не е в групата, никой не знае. Ще видим. Я питат сега Ирич, я не, може би ще го питат колегите. Няма как да изчакам да разбера. Фаетон. Имаше желание, започна титуляр, бе заменен. Още си искал от него, може би така трудно му е да да се ориентира в установката, да посвикне. Със сигурност след малко, като правим продължението от Уинбет, ще стане дума и за него, и за Естрада, както и за Асприля. Асприля днес влезе в игра през второто полувреме, малко време имаше на разположение, опита 2-3 атаки, един шут, но лечи си, че от него се иска още. Брайан Кордова за мене е днес позитивната новина. Влезе като принудителна смяна на място на Менес Махмутович и мога да ви кажа, че не мога да се сета някъде да сбърка. Да, не е правил някакви чудеса от храброст, но няма сбъркана топка. Сигурен, стабилен, уверен. За мен е, поне на този етап, няма причина Брайан Кордоба да излизам от състава на ЦСКА. Показа доста бърза адаптация, доста добре се ориентира в установката. Играе така, сякаш не е нов футболист. Също доста добра физика, впечатляваща като за бранител. Така че за мен е, на този етап от всичките нови попълнения, най-добро впечатление ми направи днес Брайан Кордова с играта си. Сенянг също изигра пък пълни 90 минути. Единственият, който изигра пълни 90 минути от новите. Опитва подвижене, но и той, както целият отбор, падна в капан на
това затишие през второто по време, което като цяло се получава в играта на ЦСКА. Не знаем защо, първото по време и той бе доста по-активен, през второто се позагуби, понамали скоростта, но то и целият отбор, това казвам, неколкократно го повтарям, целият отбор, икономично, така тънката лайсна малко, да, и споко тия, водим един на нула, ще доклатиме, ще ги биеме и така мина номера, този път на ЦСКА мина номера. За себе си стана дума, надявам се секторите А и В, предполагам, които ще бъдат единствените пуснати за публика да бъдат пълни, със сигурност ще се напълнат тези два сектора. Жалко, че ЦСКА не може да разполага с повече публика, да привлече повече публика, тъй като знаете сектор Г не отговаря на изискванията на УЕФА за евроматчове, няма седящи места в основната си част. Но при всички положения АИВ трябва да бъдат пълни и да подкрепят червените в този много, много труден и опасен матч. Тук всички говориха и припомниха как последните 5 сезона ЦСКА винаги е имал трудни матчове в началото, винаги е бил на ръба на бръснача, на ръба на издънката. Още преди 5 години с Рига, едни трудни матчове, 2 хикса, дуспи в Рига, в крайна сметка преминаха след това с сирените от Малта, тук една драма, едни мъки. След това миналата година първи доста посредствен матч с Македония, Георги Петров. Да не говорим за първият двубой тук срещу Сейнт Патрикс, тези ирландски бутошари, които си биха направо. Матча бе на Васил Левски, взеха си победата, добре че на реванша ЦСКА се мобилизира и успя да отстрани, щеше да е доста срамно. Изобщо в турнирните битки, включвам тук през минали сезони, онзи паметен матч срещу гигант Съединение, където ЦСКА бе на косъм от записване на може би в топ 3 най-големите си издънки в цялата 75 годишна история, на ръба бяха да направят някаква чутовна глупост срещу гигант Съединение, гигантска чутовна щуротия щеше да се получи, целият сезон щеше да тръгне с краката нагоре. Не се знаеше изобщо съдбата на Илич, бе, разминаха се, така че сега играят срещу един турнирен тим, турнирен боец, айде да използваме това клише, какъвто явно е Сепси, който два пъти поред печели купата на страната, значи го бива в турнирите. Ще видиме, аз лично съм леко притеснен от двобоя със Сепси, надявам се играчите на Саш Илич да не са притеснени, да бъдат със самочувствие уверени на терена и да направят добър първи матч тук на Българска армия, защото изключително важно е да се използва домакинското предимство и да се вземе един добър аванс турнирен предвид втори матч, който е само след седмица. Между другото, само вмъквам, в понеделник ще бъде теглен жребият и за следващия етап от Лигата на конференция, така че хипотетично ЦСКА като стимул ще има възможност да знае потенциалния си следващ противник. Той може и да е доста по-лек, между другото, от Сепси. Припомням, че Сепси бе най-високо поставения от непоставените, с най-висок коефициент от непоставените тимове, така че както и да го гледаме, връщайки се към жребе, ЦСКА си изтегли късата клечка, но това не е оправдание. ЦСКА по принцип е по-опитен тим в европейския турнир и Сепси е млад, скромен отбор, който няма този опит, няма игра в групите последните години, така че въпреки доста доброто, да не кажем, може би се найде по-добро от нашото ниво на румънския клубен футбол, то ЦСКА би трябвало да излезе с самочувствие, би трябвало да изглежда като тим, който е целеустремен и знае какво иска да постигне. Живот и здраве! В четвъртък ще се видим пак тук от армията, ще коментираме и анализираме двубоя на ЦСКА срещу Сепси. Сега едни много готини предложения от WinBet в края на този епизод на бутонките. Обърнете внимание на секцията със специални предложения за първа лига на WinBet. Страшно интересни неща има, но във връзка с новите попълнения на ЦСКА, за които говорихме, има
линии, колко от няколкото от офанзивните играчи на ЦСКА, колко гола ще вкарат през сезона. Анализаторите, специалистите на Уинбет са дали най-голям шанс Майкъл Файтон, Матиас Файтон, Майкъл Естрада за малко след него, Матиас Файтон да бъде играча с най-много попадения, защото примерно 1.80 е коефициента, той да вкара над 15 гола и половина. Значи приема се, че той най-лесно би ги направил. Не, всъщност моя грешка, проверете сега, на Изус говоря за Майкъл Естрада, е най-висока линията, което значи, че се очаква той да вкара най-много голове. Матиас Файтон е малко под него. Линията за Данило Асприля, например, е да вкара пак за 1.80 над 10 гола и половина. Казвам ви, това са ставки преди днешния матч с Крумвират, макар че никой от тримата не се разписа, Естрада дори не игра. Освен това, има залози, кой ще има по-дълга суха мрежа. Там Босато или дадени Пламен Андреев от Левски. Има ставки за сменени треньори. Разбира се, тези на водещите отбори са в играта, защото за тях гледаме. Те са най-така на пангара, както се казва, и Петев, и Илич, и Николай Костов в Левски. Така че специалните залози в секция Първа лига са страшно интересни, разбира се, има и за други първенства, но за тях ще ви обърна внимание следващия път, така че разгледайте ги, супер интересни са, супер атрактивни, стават все по-разнообразни и все по-очко на брой. Но аз си мисля, че ако влезе малко по-бързо в форма, от тримата изброени, Данило Асприля е най-добрата опция на 10 гола и половина да вкара крокодила, звяра, да покаже своите умения тук. Нивата е дълга, ЦСКА е едва в началото и вече е с първа победа тази вечер срещу Крумовград, но трябва да вдига много-много повече оборотите. Чао от мен!